Здравейте, хора, и добре дошли с тази игра, в която имаме огромен трол още от самото начало. И това не съм аз. Нищо, че изглежда по повече, но съм АФК. Виждате какво се случва. Точно реши да натроли, да нахрани Кейтлин. Не мога да разбера. Ето, няма повече полушенки за разлика от мен. I know what I'm doing.
Добре. Това беше добре. Имаме Момо. Не знаех, че ще умре, иначе ще да я излекувам с хил. Удобен момент за малко пазаруване. Кейтлин отново ще ме поведе по фарм. Всъщност Кейтлин има едно убийство. Фак. А, не. А, да, онова нахранване в началото. Thank you.
доста добре. Ако изиграхме това. Изключвам, че малко глупово си загубих кръвта, скачайки на кулата. Всичко друго беше добре. Добре. Мисля, това се получи доста добре. Нямам бутуши още. Може бутуши да си взема. Ама айде, скоростта за сега не ми е проблем. Тя ми сочна си е доста бърза. Два на 9 за тях. Като единствените две убийства в отбора са моите. What the fuck, guys? What the fuck? Тази игра. What the fuck, really? Отбелязваме, че Амумото дойде за трети път при нас. Докато ние не сме получили ганк от Джакс, което е нормално, като си ми прит, че другите два лейна супер зле в момента. Потом той се опитва да запълни техните празни.
Какъв отбор само? Колко е Владимир? 4-1. Да. Бъдено няма да му се качим. Fucking help, idiots! Не мога да бъде. Не мога да има такава игра просто. Е, някакви убийства паднаха тук. Обувки си взема. Както видяхте, в единоборството ми с Кейтлин горе-долу се справихме. Обаче... просто няма как да се справя с целия отбор. Не изнасят ли ги на бота, просто на мида? Какво се случва на този мит? Макар че имаме добър вижън. Не, отиваме на мида да има. Дали на тия смутаняци може да им се помогне. Добре. Thank you.
20 на 9 за тях. Най-тъпото е, че играта всъщност тръгна много добре за мен. Но просто има... Ще забутнем поне тая тъпа кула. Имаме и дракон ние. Да, имаме три дракона. Бе, Джак си върши работата като цяло. Владимир е много... Много нахранен. Пиши сега, бе, дева. То много нахранен.
Фак! Баси. Баси играта. Не е честно да загубя. Тръгваме да гоним, като реално трябва да дефендваме. Питат отново барон.
Браво. Дали не ги ейснахме, а? Да. Пре. Този отбор показва, че все пак може да победи. Тук виждаме. Няма да успея да бъдна такова. Четвърти дракон имаме. Не мисля, че това е много добра идея, честно казано. За какво ни е това барон си? Добре. Аз си направих трипл кил и не. Не май. И пари му майката. Джак, си иди да обереш това. Я в трябва ти да си купа нещо. Например, Bloodthirster. И... Come on. Phantom Dancer. О, в момента е много опасен.
Не трябваше си хъба флаша за нищо. Какво да си взема сега сел? Това например. Още демидж. Кейтин има 7 убийства обаче. 260 фан. Съм на ести левел. Какво ми става на тия хора? Включително и на мене.
Баси майката. Голваме си базата по много тъп начин. За какво ни е това барон сега? Ой, справедливостта възтържествува. Хю! Доста добра игра беше това.